И здравейте хора, аз съм Дивака 1-3-1 и може да ме чувате малко по-различно, защото съм болен, но това е един важен клип, в който искам да поговоря за това. Това ме е три седмичното разписание за качване на клипови. Два понеделника ще има Minecraft, един вторник, за какво не иска да фокусира, един вторник ще имам и Darkness Russes, а четвъртъците ще имам и GTA и Stardew Valley. Петка ще имам и Banished и всяка неделя ще има една игра, една нова поредица, която ще започна. А в тези свободните квадратчета, които са, това са ми свободните дни, в свободните дни мога да качвам на всички тези игри, Broforce, CS, Sertruck, WoW, Minecraft разни, Goldcraft, Roblox, Samp, Mobile Legends, Sims, Internet, забравих да напиша тук влогове, 12-то, но няма нищо, да. И това няма да е тоя месец само 3 седмици, ми така съм си го направил, да знам. Например, но като изпълна 3 седмици, започвам от начало, е така, от начало. И вече ставам по-активен. Да, ето чайчето. И вече ставам по-активен във Facebook страницата ми. Това го държа така да гледат и да знаете. Във Facebook страницата ми, ако не мога през този или който и да е ден да кача клип, ще пиша във Facebook страницата ми, че няма да мога и така ще разберете, затова ме последвайте. Долу в описанието има. И на всичкото отгоре, такова. Може да ме последвате в Instagram, може да видите YouTube каналите на другите ми приятели, защото така прави телефона, не знам, нещо не ще да фокусира. Да, и това е, ако нещо не сте разбрали, питайте отдолу по този клип и ще обяснявам. Иначе да, и това е, запомнете. Да, айде, бай-бай.